Добър вечер на 3 март, честит национален празник, денят, в който извоюваме свободата си. 145 години от освобождението на България запазихме ли духът си чист и неопетнен? Разговор с историците професор Веселин Янчев и доцент Милен Михов и още. Драмите в държавата и след изборните съглашения коментираме заедно с бившият здравен министър, професор Радослав Гайдарски. Защо настоящият ни бюджет се влошава с близо 1 милиард лева. Ще разберем от финансовият експерт Преслав Райков в светлината на прожекторите. Авторът Александър Петров за вярата, таланта и победителите. Време е да започваме. години от освобождението на България. Запазихме ли духът си чист и неопетнен? Разговор с историците професор Веселин Янчев и доцент Милен Михов. Добър вечер, господа. Добре дошли и честит празник. Добър вечер. Честит празник. Честит празник. Днес къде да търсим националния идеал? Професоре? Националния идеал преди трябва да търсим в една държава или в изграждането на едно общество, което да следва едни принципи морални, политически, правни, които, както казва Левски, да не правят равни на другите европейски народи. Идеалът може би в това да следваме добрите завети на онези българи, които сина на Македония Симеон Радев ги нарече строители на съвременна България. В предговора си той определя историята, тази ранна история на младата България, като история на българския ентусиазъм и самочувствие. Ако се върнем в онова време, ще видим колко е била тежка ситуацията в света и за нас. Българите са били тотално непознати, българите са били народ, който въпрос дали има държавно-творчески характер е стоял, и това поколение е създало една държава, която само за няколко десетилетия заема едно достойно място в картата на Балканите и в Европа. 145 години, господа, по-късно, кой е националният ни интерес? Защитаваме ли го добре, професоре, към вас първо? Кой е националният интерес? Националният интерес винаги трябва да бъде един. Ние да създадем такива условия за свободно, нормално, проспериращо развитие на обществото и на всяка една личност. Ние трябва да създаваме перспектива като съвременици за поколенията, които ще дойдат след нас. Ние трябва да вдъхваме по някакъв начин увереност и самочувствие наистина в това, че можем сами да определяме своята съдба. Разбира се, сами не казвам ограничени и отдалечени от всички останали, а напротив, с онези общества, с онези народи, с онези представители, които мислят и действат спрямо нашите разбирания и спрямо виждания, да търсиме увеличаване на способностите си и на възможностите си. 145 години къде е? Кой е националният интерес? Защитаваме ли го добре? Ще се опитам да използвам нещо, което е написано от един блестящ български политик и държавник, доктор Константин Стоилов. През 80-те години той пише един таен рапорт до княз Александър, който прави програмата за осъществяване на Сан-Стефанска България, където казва: Сан-Стефанска България не е нищо друго, освен въпроса за Македония. За да се реализира това, ние трябва да създадем тайна организация, да създадем железопътни линии, да скопчаем българските железопътни линии с македонските. Нещо, което не е станало на нас. Но първата точка в този план е да създадем едно добре уредено княжество, което да бъде притегателен център за всички българи. Аз мисля, че това е същността и сърцевината на българския национален интерес. Една модерна, добре уредена държава, справедлива, социално справедлива, просперираща страна на свободата и равенството. Днес тя изглежда ли по този начин? И към двама ви е въпрос. Да. И какво ни отдалечава от тази България?
Само политически елит ли е виновен или обществото е виновно за това, че не изглежда така? Той е риторичен въпрос. Спомням си една книга на професор Генчев, посветена за Левски, Левски, революцията и бъдещия свят, която беше трън в тогавашната партийна пропаганда и държавна, че Народната република България, социалистическия ред е олицетворение, осъществяване на идеала на Левски. Всъщност идеала за това е идеал той да бъде следван и същността на усилията е да се придържаме към стандартите на този идеал. Дали се разминаваме? Да, разминаваме се. В времето, в което ние живеехме отречено, то се различаваше по един начин. Не се различава или се разминава по друг начин, но идеала го имаме, ние трябва да го познаваме и да го следваме. И не само това, винаги трябва да има единство между водачи и общество и народ. И мисля, че проблемът се състои в това, че, както се учим от нашите предшественици, имало е хора, които са поемали тежести и отговорността да вземат решения и да прокарват тези решения. Не винаги аплодирани, не винаги следвани безусловно, но с ясното съзнание за това, че носят отговорност. Носят отговорност и пред настоящите, и пред бъдещите поколения. Някакси много конюнктурно стана всичко напоследък. Някакси много краткосрочни станаха целите. Да ни говорим, че много малко се говори за принципи, за идеали, за ценности, които трябва да бъдат следвани. Моето убеждение е, че няма успешна политика, когато няма морал, когато няма ценности, когато няма справедливост. За съжаление, решихме, че може да има и други пътища, някакви странични, заобиколни, в които хем да не спазваме принципи и морал, хем да съществува една просперираща или поне нормална държава. Мисля, че това е разминаване, което няма начин. Няма как да се случи уравнението по този начин. Защото изглежда неправилно. Има ли съвременни опълченци? Нали? Днес това пожела премиерът Гълъбдонев. Да има съвременни опълченци, които да загърбят тясно партийни сметки. Виждаме ли го? Метафората е малко пресилена, според мен. Днес не е необходимо да повтаряме тази саможертва на опълченците. Днес е достатъчно да бъдем като техните даскали, като техните учители, като българските книжовници, да бъдем като българските политици от онова време. Например, вече споменах доктор Константин Стоилов, ако се вземе въпроса, възможно ли да има български политик, който да откаже приватизацията на банка срещу дял от тази банка? Всички ще кажат, или голямата част ще кажат абсурд, доктор Константин Стоилов е възмутен от предложението на едни руски банкери да приватизира Българска народна банка срещу дял. Ако си кажем, възможно ли е един български вестник да свали министър-председател, днес разкривайки корупция? Пак ще кажем невъзможно. Само, че в началото на миналия век един опозиционен вестник пише един фейлетон. Даже не споменава имената на министър-председателя и военния. Това е аферата Шарл и Жан. И двамата любимци на княза са свалени от власт. Имаме примери, които трябва да следваме. Нека да допълним все пак, макар че сме в четвъртата власт, че генерал Савов управлява себе си и своето дело в съда и това е един фалшив процес. Така че има го и този момент, защото аферата Шарл Жан в голяма степен се оказва дело така на едно голямо въображение. Човека действа в едни условия, в които трябва да се закупят оръжие и така нататък, и така нататък. Доказва в съда своята правота, което е хубаво за това, защото очевидно българския съд е действал по справедливост. Това е комплимент в минало време, говорите. За съда, да. но факта на общественото реакция е нещо, което заслужава внимание. Но на вашия въпрос, ако ми позволите, да. Само една секунда, тъй като ние сме преподаватели и ежедневно сме сблъскаме с младите хора, аз съм оптимист от тази гледна точка, защото поколението, което в момента
е в страната и което е в университетите и в училище, ми се струва. Или поне така се надявам, че вече премина една такава безметежна фаза от тези поколения, нали, в които не се интересуваха от знанието или от познанието, не се интересуваха от околния свят. Дали COVID-кризата или други обстоятелства, но струва ми се, че има някаква промяна, има нещо ново и аз залагам на това. Има искрица надежда. Да. Това е хубаво да го кажа днес. Залагам на това просто. На фона, че липсва морал, че липсва почтеност, хората не усещат справедливост, ако щете, дори в правораздаването. Доцент Михов, колко по-различен обаче е днешния 3 март на фона на войната, която се води близо до нас? Винаги значимите дати, особено празниците, не могат да бъдат изолирани от контекста, от ежедневието. И тази дата, 3 март, е също такава. Аз искам да кажа, че този празник не е руски празник. Той е нашия празник. И значимото в този ден, мисля, че този договор и този ден дава отговор на два въпроса. Имат ли право българите на собствена държавност и кога? И двата отговора са да, имат и сега. На тогавашния 19 февруари, 3 март по нов стил, 1878 година, султана признава правото на българите на собствена държава. Това е прекия наследник на Баязид и Мурад, на онези завоеватели, които превземат Търново и Видин. И това е ключа, или можем да кажем превратната точка. Остава въпроса за границите. Границите, които се решават между великите сили, разбира се, в унисон с техните интереси. Днес ние трябва да гледаме на този празник с достоинство, с признателност към императора, царя освободител Александър II, към онова поколение руски офицери и войници, дали за живота си. И в същото време да пазим собственото си достоинство и собствените си интереси. Професоре? Аз съм убеден, че този празник трябва да бъде възприеман именно като кулминация на всички усилия, положени от поколение българи, да привлекат вниманието не само върху себе си на света, а да направят така, защото да стане възможно това освобождение. Тъй като ние, когато се връщаме към тези дати и към тези събития, естествено, че на преден план изпъква героизма, отрицанието, опълченците на Шипка и така нататък, и така нататък. Но всичко това нямаше да бъде, както вече споменахме за това, без онези безимени или незапомнени, но стотици даскали, без онези хора, които се стремяха и искаха да създадат една нова и различна модерна държава, която да осигури възможност за техен собствени просперитета на децата им, без онези наистина пък революционери, които направиха така, защото цялото общество да повярва в необходимостта от това. Ние имаме едно огромно натрупване през десетилетията, което кулминира, което еволюира в тези събития, и това също трябва да се има предвид. Трябва да се има, разбира се, предвид и нещо друго. Не трябва, според мен, тези събития да се разглеждат като някакви разделителни линии, като някакво противопоставяне. Затова, защото трябва да се връщаме към духа и епохата, трябва да се връщаме към обстоятелствата, които са били релевантни именно към този период и в този етап. Някак си изтъкването или поне това впечатление, че ние сме света и света се върти около нас, за мен не е добра отправна точка. Толкова години по-късно, доколко независими сме, и това е финален въпрос, в тази България, която се тресе от политически раздори. Доцент Михов? Независимостта е винаги съизмерима. Тя е функция на силата, а националният ни девиз е ясен. Съединението прави силата, силата е в основата на независимостта. Колкото сме по-единни, толкова ще бъдем по-независими.
Ами, вижте, сигурно, ако един човек бъде затворен в едно пространство и оставен сам, той ще бъде абсолютно независим. Но целта на модерния свят и на модерната цивилизация не е да бъдеш независим и да не зависиш от никого, а да бъде в състояние с съдействието, с помощта и със собствените си приноси да осигуряваш ресурси и възможности за развитие и за собственост си, ако щете, развитие. В този смисъл и в този контекст вписването в цивилизацията, вписването в световната култура, в световната интелектуални усилия, за мен е израз също на независимост и израз на способности. Благодаря ви, господа, за този разговор и до нови срещи. Разделяме се за кратко. Останете с нас.